След първата им среща бяха обречени. След е превърналата се в сензация поредица на американската авторка Анна Тот, в която ще се впуснете в шеметната любовна история и неустоимо привличане между Теса и Хардин. В първа част на поредицата, озаглавена след, ще се запознаете с двамата герои, които се срещат в колежа, а между тях бързо се поражда непреодолимо привличане и изключително страстни взаимоотношения. И въпреки, че те са е добро момиче, което има амбиции и властна майка, следяща е стрикно да не се отклонява от пътя си. Тя не може да устои на чувствата си и това ще събуди в нея неподозирани сила и решителност. Но дали да жертва всичко в името на любовта няма да се окаже грешка, ще разберете от втора част на поредицата, след сблъсъка. В трета част пък, след падането, нищо няма да бъде такова, за каквото го е мислила Теса. А нещата ще станат още по-сложни, защото Хардин е на път да разкрие огромната тайна, която тя е пазила през цялото това време. Но дали любовта ще бъде достатъчна, за да ги задържи заедно, и дали това няма да бъде края, ако тя реши да последва сърцето си. Четвърта част след щастливия край, теса вече не е милото добро, обикновено момиче, което е била преди да срещне Хардин. А той не е жестокото и темпераментно момче, което някога я е привлякло, но как ли ще свърши всичко? Може би трябва да се върнем назад във времето, за да ни стане ясно от пета част на поредицата Преди. В която ще откриете историята на любовта на безмилосния злодей и невинния ангел в съвсем нова светлина. След е наистина завладяваща поредица, способна да ви потопи напълно света на своите герои и да ви накара да са преживеете всеки момент от бурната им и изпълнена със страст любов, защото всички ние сме толкова различни и все пак съвършенно еднакви.